Така, здравейте, приятели! Както обещах да направя ревю на моето дронче, с което снимам. Това е машинката в сгънато положение. Дронът е на марката DJI, модел Mavic 2 Pro. Защо избрах този дрон? Защото цена-качество, той вече не се предлага чисто нов, трябва да го търсите втора употреба. Просто цената, за която се продават, е доста добра. Също, другата причина, поради която съм си го взимал, е камерата. Камерата е разработка на Hasselblad. Има напълно ръчен режим на камерата, което е от бленда F11 до F2.8. Сензорите доста пищят. Ето вижте как показва на колко метра има препятствие. Доста добре работят. И сега когато се отдръпна, спират. Сега трябва да започне пак да пищи. На 0,5 метра имаме препятствие. Има много интересна опция, която доста плашеща вечер. И така. Може да ме следва. Както виждате от тук. За целта ще трябва да го сваля доста надолу, за да може да ме фокусира. Сега ще ви покажа. Ето, той автоматично засича така. И ето, автоматично се ме засече и аз си вървя и той си ме следва. Мога дори да го сваля по-надолу, мога да го центрирам от тук. Ей така. Както виждате, доста е добре така. Доста е бърз, може и по-бавно да ме следва, може и на другата страна, може и още по-бързо. Е така, по този начин. Нека да тестваме сензорите, които са страшно добри. Ще ги изпробвам върху себе си. Вижте как спира. Веднага засича обект. Ако искате, може да пробваме пак. Вижте. Веднага, ето на 3 метра има 3,5, колкото повече се отдалечавам. Не знам дали се виждат метрите. И това е сигнализацията, че батерията пада. Доста забавна машинка. Айде. Вижте как бяга, когато не съм натиснал, че искам да я хвана.